Колко време си изгубил в грешки, които е можело да избегнеш? В това видео ще ти споделя 3 урока, които могат да ти спестят години разочарование и изгубено време. Ако искаш да живееш по-умно и да правиш по-малко грешки, изгледай до края. Урок номер 1. Не чакай да започнеш. Повечето хора губят години, защото ги е страх да направят първата крачка. Чакат перфектния момент, който никога не идва. Истината е проста. Успехът идва от действие. Започни днес, не утре. Малките стъпки са по-добри от това да не правиш нищо. Урок номер 2. Не разчитай само на теория. Да четеш и да учиш е важно, но истинските уроци идват от опита. Няма как да се научиш да управляваш парите си, ако никога не си грешил с тях. Няма как да си подредиш времето, ако не пробваш, не грешиш и не анализираш. Истинският напредък идва от действие, после анализ и после подобрение. Урок номер 3. Внимавай кого слушаш. Много хора губят години, следвайки съвети от хора, които никога не са постигнали това, към което се стремят. Не позволявай чуждите мнения да диктуват живота ти. Определяй сам приоритетите си. Пробвай, греши, учи. Понякога най-важното е да не следваш сляпо. Тези 3 урока могат да ти спестят години загубено време, но знанието само по себе си не е достатъчно. Трябва действие. Започни още днес. Ако видеото ти беше полезно, харесай, абонирай се и го сподели с човек, който също има нужда да го чуе.